Здравейте! В днешното предаване за кинологията с доктор Кънев ще представим една сравнително нова за България порода, а именно карелското мечо куче. В България са отделни бройки само от тази порода. Зад мен са пет от представителите на карелското мечо куче в България и след малко ще помолим господин Марио Ванцети, който е притежател на две такива кучета, да ни разкаже малко повече за произхода на тези кучета, изобщо за историята на тези малко познати кучета в България. Господин Ванцети, представете ни двете кучета, които притежавате, и ни кажете няколко думи за тях. От кога ги имате, откъде сте ги взели? Здравейте! Кучетата се казват Сверки и Суска. Сверки и Суска. Те са внесени от Дания 2014 година. От породата карелско мечо куче. Карелското мечо куче е северноевропейска порода, типичен представител на северните ловни породи. Създадена е официално 36-та година в Финландия породата. Реално има данни за подобни кучета хиляди години назад във времето, когато финските племена са живели на територията на днешна Финландия, но 36-та година официално започва тяхното развъждане. За съжаление, едва 45-та година има готов стандарт за породата, защото много тежки войни в Финландия има тогава, две, руско-финландската и Втората световна война, и остават едва 45 кучета от породата в Финландия. След войната от тези 45 кучета започва развъдната дейност и 46-та година на първата изложба в Хелзинки е представено карелско мечо куче на света и тогава се вижда какво представлява кучето. Реално това е порода кучета, която е създадена за лов на едър дивеч, мечки основно, лосове, елени, рисове, вълци, сърни, включително и други по-малки животни. Специфичното при тях е начина, по който те ловуват, затова са развъждани, за да нараняват минимално козината на животното и да го задържат на едно място, за да улеснат ловеца при отстрела на дивеча. Типичният лов на мечка се състои в ловуването от 3 до 5-6 кучета максимум. Тихи кучета са по време на лов, не вдигат излишно шум, започват да лаят едва когато намерят дивеча. Задържат го на едно място по една така по-специфична, както се казва, техника. Когато е мечка, например, са заклещили, винаги има едно куче, което хапе отзад. Мечката, когато се обърне, тогава пък друго я хапе и по този начин тя винаги се върти на едно място. Кучетата, лаяки по този начин, викат ловеца, той идва, подава команда и устрелва животното. Интересно е да се отбележи, че произходът на тези кучета е от областта Карелия, намираща се между Русия и Финландия, откъдето идва името на породата. Карелското мечо куче има изправени, сравнително малки уши, които са леко наклонени навън. Те са облицовани с гъста козина, намалявайки риска от измръзване. Покривните косми на тялото са средно дълги и прави, а под косъмът се състои от гъст и мек слой. Цветът на тези кучета трябва да е основно черен, с бели маркировки на главата, шията, гръдния кош, корема и краката. Челюстите са изключително мощни. Опашката се носи извита на гърба в типична шпицова арка. Главата е с клиновидна форма. Тялото е здраво и мускулесто. Най-желаната височина при холката за мъжките е 57 см, а за женските 52. Мъжките тежат 25-28 кг, а женските 17-20 кг. В кои страни, освен скандинавските, карелското мечо куче е разпространено? От европейските предимно в Чехия, Полша, Испания и Италия. Това са страните, които имат планини. Съответно имат и едър дивеч. Зад океана в Америка, Северна Америка, в Аляска и в Канада са официалната порода, с която се, както се казва, се гони по хуманен начин мечката от жилищните райони в северните части на тези държави.
карелските кучета се внасят основно от Финландия, от Дания, от Швеция, от разводниците, директно до Америка и там се обучават да гонят мечки, да не ги убиват, просто да ги гонят от жилищните части, в които те са навлезли. Може да се видя доста клипове в интернет как става това. По хуманен начин е. Не се наранява мечката, просто започва да я гонят. Полицаите стрелят по мечката с гумени куршуми или стрелят във въздуха, тя се плаши. И в интерес на истината, статистиката показва, че много рядко се връщат в тези райони, защото свързват лая на карелското куче с шумотевица, която се дигна около нея, и в тези райони почти не се връщат. И поради това голяма част от развъдниците в Финландия, в Швеция, в Норвегия и в Дания изнасят кучетата си зад граница в САЩ и в Канада. В други части на Европа не е разпространена толкова, защото може би не се използва за такъв лов. В България, в Сърбия, в другите балкански държави се използват за лов на глигани, доста успешно. В България са общо взето с 8 кучета. Да, това исках да ви попитам колко кучета има у нас и как се климатизират у нас. Ами много добре. Моите впечатления са, че те обичат, естествено обичат студа много. Зимно време се чувстват най-щастливи по време на сняг. Дори да имат къщички по слон, обичат да спът на снега навънка на леда. Нямат никакви проблеми с минус 20 температури. Лятно време е по-трудно заради слънцето, защото когато са черни и от времето дишат тежко и не са толкова активни. За тях най-добрите периоди са студените, зимните и есенните периоди за тях са идеални. Карелското куче е известно със своята упоритост, независимост, интелект и лоялност. То ловува само за стопанина си. Не може да го вземе чуж стопанин и да го заведе на лов. Господин Петров, вие сте първия, който на времето внесахте карелско мечо куче в България. Кога стана това? Разкажете ни малко подробности. Ами, историята започва от 2006 година. Нали, отдавна още от дете си харесвах тая порода и отвори се случай, близки приятели решиха да внесат източно-сибирски лайки отново от Финландия и съответно ги помолих, ако може да ми внесат един чифт карелско мечо куче със съдействието на Иван Иванов, българин, живеещ там в Финландия, и двамата ентусиасти, Йордан Йорданов и Петър Бонев, те внесоха първите източно-сибирски лайки с родословие. Внесоха и моя чифт. Те са от най-големият развъдник в Финландия, е Разпоян. Се нарича, ако правилно го произнасям, развъдчика. Се казва Еско Халме, професионален ловец. Отглежда и развъжда тази порода. От дълги години, той самия е възрастен човек, много опитен в кинологията и в лова. Изпращал ни е снимки за негови трофеи на лосове, на мечки. Това е предимно дивеча, който се ловува в техните гори. Вие сте ловец и ползвате карелското мечо куче за лов в България. За разлика от останалите кучета, които са днес с нас, те са по-скоро като домашни любимци. Как се представя в лова карелското куче? Значи, карелското куче работи по сходен начин, по който работят и познатите в България видове лайки. Единствената разлика е, че то е по-спокойно, по-уравновесено куче. Обикновено маниера на лов е такъв, че един ловец преминава през територията, която се прогонва и вдига дивеча предимно с едно куче. Обикновено така се ловува в Финландия. Едно или две кучета максимум с GPS, и понеже там е равнинен, горите са равнинни. Кучето търси на концентрични кръгове около ловеца, разстояние 500-800 метра. И вече при маниера на облайването, на атаката върху самия дивеч, се акцентира не толкова върху задържането, върху хапането, както е при западносибирската, източносибирската лайка. По-скоро се търси бавното, спокойно облайване, което привлича вниманието на дивеча върху кучето и по този начин дава възможност на ловеца да се приближи и да направи точен изстрел. В България все още няма регистриран клуб на породата карелско мечо куче.
В следващото предаване ще ви покажем как карелските кучета се справят с облайване на дива свиня.